Здравейте! Искам да ви покажа как много бързо и лесно можете да проверите за нежелателни изходящи връзки от вашия сайт. Например, ако вашия сайт е бил хакнат и са сложени скрити линкове към други сайтове. Това може да стане с едно много просто приложение за Excel. Когато се стартира самото приложение, тук в стъпка 1 записваме сайта. В случай ще запиша свой сайт seolab.bg и в стъпка номер 2 му давам да чекне страниците, т.е. да събере всички страници на сайта. Като се пусне приложението, стартират се два прозореца на Internet Explorer и бота минава по всичките линкове в сайта и ги събира. Събира всички страници. По принцип това е много подходящ метод за малки сайтове, малки и средно големи сайтове, примерно там до 200-300 страници. За по-големи сайтове самата програма може и да не успее да мине през всичките адреси и да ги зареди. В момента бота минава, събира страниците и тук, където е обработено страниците, след това ще започне да записва колко страници е обработил. Самата програма по принцип е предназначена, целта е съвсем друга, е за изчисляване на това каква тежест се предава по различните страници вътре в рамките на самия сайт и по изходящите линкове. Като може да се задават параметри за тежестта на всеки един линк и на тая база да се изчисли примерно какъв PR изтича по самите линкове. Това е подходящо, когато подготвяме вътрешното линкване на сайта, за да можем примерно да дадем тежест на страници, които за нас са по-важни и да намалим тежестта към страници, които по принцип за нас не са важни, например като страници с контактите, администрация на сайта и така нататък. Правила на сайта. Ето тук 18 страници са намерени и са обработени. Значи на страницата на папката Pages страници. Ето тук бота е намерил тези линкове, които се намират на моя сайт, които са изходящи. Тоест има 5 изходящи линка на целия сайт. Надявам се този материал да ви бил полезен и за допълнителните настройки и за това как работи самата програма можете да видите на страницата на автора.